Здравейте! Във видео номер 5 ще се запознаем с още една част от обобщаващите числови характеристики. Тази част се отнася до измерителите на разсейване, в това число стандартното отклонение и коефициента на вариация, както и коефициентите на асиметрия и ексцес. Стандартното, още наречено средно квадратично отклонение, се използва за измерване на степента, в която единиците от съвкупността се отклоняват или различават от типичното значение на даден признак. Ако налице е същата група от хора и трябва да определим доколко те се различават от типичния среден ръст, е необходимо да изчислим разстоянието или разликата от ръста на всеки един човек до средния. След което осредняваме тези разлики с помощта на средната квадратична и полученият резултат ще представлява средното разстояние от всяка една единица до типичната средна стойност. Ако трябва да определим дали получената стойност е голяма или малка, т.е. е налице голямо или малко вариране в съвкупността, то често пъти се използва така наречения коефициент на вариация. Той се представя в проценти. Нормалното разпределение, изобразено с лилавата крива, е основополагащо се за статистическата наука и за света на хората като цяло. Когато сравнението на едно разпределение на хората по даден признак се извършва спрямо нормалното разпределение, се прави в две посоки. В хоризонтална, тогава изчисляваме коефициента на асиметрия. В вертикална посока изчисляваме коефициента на ексцес. За да изчислим измерителите на разсейване и коефициентите на асиметрия и ексцес, ще ни бъдат необходими следните: Microsoft Excel, базата данни от онлайн анкетата, един количествен признак, т.е. колона с числа, и функциите в Excel stdef.s за стандартното отклонение, skew от английското skewness или за коефициента на асиметрия, curt от английското curtasies за коефициента на ексцес. А сега нека да видим как става изчисляването на тези величини в Microsoft Excel. Отново отварям файлът с данни и избирам една от колоните, в които е даден въпрос и неговите отговори измерени с числа. Нека отново да е времето, което дадено лице прекарва активно в интернет. Копирам колоната на нов worksheet. Това вече съм направил, тъй като в предишното видео номер 4 бях изчислил средна, мода, медиана и други величини. Ще ги използвам сега, за да мога да изчисля новите измерители. Стандартното отклонение, както казахме, се изчислява с функцията stdef.s от извадка, скоба и маркираме отново всички данни. Затваряме скобата и натискаме Enter. Полученото число можем да закръглим отново с стрелкичката надясно и нулите, например до първия знак след десетичната запетая. Полученото число показва, че лицата в изследваната съвкупност средното се отклоняват от типичните 6 часа време за престой в интернет с плюс-минус 3,3 часа. Т.е. горе-долу повечето хора варират в границите от 2,7 до 9,3 часа. Ако искам да разбера дали това е голямо или малко число, трябва да изчисля коефициента на вариация. Той се получава като отношение между стандартното отклонение, т.е. стандартното отклонение се разделя на средната аритметична и отношението се умножи по 100, за да се получи резултатът в проценти.
Полученото число 56,3 всъщност е в проценти, сравнява се с 50%. Ако числото е по-голямо от 50%, значи варирането е голямо, ако е под 50%, значи е малко. В нашия случай е голямо варирането, но тъй като е близко съвсем до границата с 50%, може да заключим, че варирането или и различието между единиците и средното време е умерено. Нека сега да изчислим коефициента на асиметрия. Той се получава с функцията skew. Skew, скоба, маркираме данните, затваряме скобата и Enter. Полученото число няма мерна единица, то е коефициент и се сравнява с 0. Ако е по-голямо, както в нашия случай от 0, това означава, че имаме малко повече хора, които се намират от лявата страна на средната, т.е. са се скупчили в около малките стойности за времето прекарано в интернет. Ако числото е по-малко от 0, тогава значи имаме много хора скупчени от дясната страна на средната, т.е. около големите стойности, а ако пък съвпада коефициента с 0, значи разпределението е симетрично. И нека накрая да изчислим коефициента на ексцес равно curd, скоба, маркираме данните, затваряме скобата Enter. Числото отново се сравнява с 0. Ако числото е по-малко от 0, както в нашия случай, това означава, че разпределението е с затъпен връх. Ако е равно на 0, значи, че съвпада с височината на нормалното разпределение. Ако е над 0, значи разпределението е над нормалното или с остър връх. Повече информация може да намерите на Статистика.bg. До скоро!